Скъпи последователи, правим това специално видеообращение, защото през последните дни получаваме запитвания, а днес отново прочетохме публикация, в която името ни се използва в контекст, който би могъл да създаде погрешно впечатление за принадлежност и съвместна дейност. За първи път ще си позволим да говорим за друго сдружение, което работи на територията на община Златоград, но смятаме, както за тях, така и за нас е важно да отбележим, че Златоград в една посока и Младежки приоритети са две различни организации. Към момента ние нямаме съвместна дейност, проекти, програми и финансиране. Златоград в една посока е гражданска инициатива. Ние не сме регистрирани по закона за юридическите лица с нестопанска цел. Ние сме група хора, обединени от вярата, че промяната се случва с личният пример, с действията, а не с думите и най-вече с добротата. Цялата ни дейност е независима и напълно прозрачна и отчетлива. Както ние, така смятаме и Младежки приоритети. Никога не бихме използвали фалшиви профили, от които да публикуваме, още по-малко да обиждаме или да осъждаме някого, независимо дали е частно лице или организация. Вярваме, че всичко, което движи обществото ни напред, идва от нас самите, от човека, а след това от обединението ни. Ние към момента, Златоград в една посока, сме избрали този начин, с лични средства и с дарителски кампании, в които благодарим ви, всички вие много активно се включвате. Младежки приоритети са организация с дългогодишна история. Те имат капацитет, правят и печелят проекти и дейността от тези проекти е видима за цялата ни общност. Благодарим ви, че ни подкрепяте. Благодарим ви, че гледате това видео. За нас беше важно да го запишем и да го покажем, не за да отговаряме на някакви провокации, а защото отново искаме да бъдем напълно честни с вас. За нас това е най-важно – взаимното ни доверие. Благодарим ви.